Така, хора, сега започваме крошето. Не знам точно колко ще бягам. Мисля, че ще е над 10 км, още не съм сигурен като цяло. Но ще разберем. Дай сега го почвам, взел съм си една водичка с някакви витамин С и 5-12 витамините. Всичките. И да, сега ще видим какво ще стане. Не знам колко ще тичам. Иначе аутфита е шортите, мен и обувките, което е супер. И тази шапка, защото навънка е адски голяма жега и слушалката спи, че слушам музика, защото ще мрът скука. Така че да, ще включвам на всеки 4 км или на всеки 2-3. Ще видя. Да, когато реша ще се включвам. Така че, айде, до след малко. Окей. Така. Първите 3 км са направени. 14 минути или 30 секунди. Чувствам се добре. Все пак първите 3 км загряваш винаги. Колкото срам да звучи. Като че ли малко ми е тъпо, защото навсякъде има коли, навсякъде трябва да спираш и да изчакваш, навсякъде има бордюри и това всичкото ме бави. Нека да тичаш на базата Пловдив направо само. Но да, също сега почвам да изкачвам някаква планина, която е по нагорище, така че ще ме е малко трудно, а после надолу ще ме е лесно. Така че да, чуваме се на вторите 3 км. Айде! Добре, вторите 3 км. Ще се чувствам малко по-изморен, не е толкова приятно. Някакво моторист ми взе по пътя. Мотористка по-скоро. Да, малко по-изморен съм. Пих на 4 на 5 км малко това. И да, тук е 39 градуса. Малко е топло. И е изморително, но да, 30 минути съм второто 3 км. И да, малко по-тежко е. Болят ме пръстите. Като вчера, защото правих тренировка. За пръсти, така че само е малко тегово, особено след всичките бордюри. Да, малко е тегово. Но да, виждаме се на третото 3 км. Айде. Добре. Третото 3 км. Няма да лъжа. Това беше най-тежкото. Сега не знам дали другите ще са по-тежки, но пак че ли го усетих най-тежко. Може би заради това, че има постоянно някакви препятствия, бордюри и всичко и ще е много топло. И все пак течих на нагорище. Сега ще малко на надолнище, но че ли не ми олеква повече. Да, 46 минути 9 км с тези, които се чудят, искат да знаят. Сега не знам дали това е добре, така че не знам това колко е добре. 46 минути 9 км ще видим. Да, сега ще видим как ще е 12-я и нагоре, защото аз стичах 9 км на където мога и си нямам идея докъде съм в момента, къде се намирам, вършим се по същия път. И да, ще оставам, че ми е много тежко и трябва още да тичам. Айде, чуваме се до следващия километр. Оп, свърших крошето. 12 км общо. Това са 4 по 3 км. Времето общото за тези 12 км крос. Само секунда. Чакайте само да видя, че часовника ми нещо се възик с мен. Ето ми секунда. Така. Час и 5 минути. 12 км. 39 градуса температура на време. Баирчета, бордюрчета, коли. Абе, мисля, че окей. Честно да ви кажа, в момента се разсявам крака, ако между другото чуете. Какво правя? Честно да ви кажа, мисля, че най-много са... Не мога да се дигна десния крак. Нещо по-негъвкав не. Най-много се изморих на последното 3 км, четвъртото. Просто защото... не знам, просто беше тежко. Но мисля, че много добре се справих. Сега не знам вие какво ще кажете. Но да, справих се добре според мен. Сега ще трябва да пия много течности, да хапна някакви плодове, да вечерям много добре също. И така ще разтегна. Много се чудя още дали да отида на масаж днеска, на цяло тяло масаж за 1 час и половина. Тоест води някакъв традиционен тайски, там мачкат като от направо ще щупат, но мисля, че се струва така, че ще се изкъпа. Ще изчакам 2 часа 3, може да вечерям или преди вечерята, не, след вечерята ще отида на масаж. Ще го притесна и така. Но да, мисля, че е много добре.
Това беше добро кросче според мен. Мисля, че наградих нещо. Какво съм наградил? Аз не знам, нали знаете, наколкото по-трудна обстановка тичаш и време и всичко имат, толкова повече надграждаш, освен ако не прекалиш. Ако прекалиш, трябва да направиш нещо. Трябва да си промениш плана на тренировките, за да може да ти почини тялото. За нещо да не направиш някаква контузия. Така, тук малко напълтихичко, че там беше много шумно. Да ме чувате по-добре. Да, така че това беше добро кросче. Ако искате, направо аз ще взема с мен на масажчето, да видите как е масажчето. И да, малко да снимам как му масажират. И така общо взето. Сега ще хода да търся да си взема някакво смути или някакъв шейк плодов, защото много ми се пие. И да. Така, извинявам се, ако ще дразна. Не е нарочно, след че е падна съответната. Но да, взех си смути от киви. Взех си някаква протеинова крупност, тайландска, която го спознай каква е. Една водичка, макар че аз тази пием 6 литрова бутилка. И да, сега отивам с къпа. Чуйте, че това изригна само. Преди още съм пил. Между другото, тук е много вкусно. Всичко, дори храната не е толкова зле. Макар че всичко е люто, но да. Сега отивам към стаята, изкъпя се и ще ви покажа, за да сте сигурен, че все пак съм тичал 12 км, колко час и 5 минути, колко ви казах. Да, ще ви покажа. Айде, доста малко. Ви обещах, за да ви докажа, че съм тичал 12 км, някой нещо да не каже. Ето го цялото нещо. Koh Samui Running, 12 км distance. Имаме време 1 час и 5 минути и 32 секунди. Average pace, което е на километър. Колко съм тичал всеки 1 км в тези 12 км. 5,28 на километър. Калориите, което не знам за калориите дали е вярно. Не знам дали Garmin е толкова добър, защото аз не тичах с колан. Забравих си го в България. Или по-скоро го стех на крака. Едно от двете. Нямам се идея, но да, без колан съм, така че не мога да ви кажа дали пулса ми е 180, дали това е вярно или това с калориите е вярно, така че да, тези, които са по-начетени и знаят повече, най-вероятно ще напишат в коментарите. Ето статс за тези, които са по-начетени и се интересуват, защото аз не се интересувам от тези неща в момента, защото си тичам за себе си просто и в момента не гледам някакви такива неща. Ето 4,3 аеробика от 5. Elevation не знам дали е вярно също. И ето Gears всъщност няма нищо, така че да, Overview по-скоро. Това е всичко и да, това е общо взето. Между другото реших малко да ви покажа какво става тук навънка, но днеска е валяло, днеска валеше преди 1 час и е малко не толкова красиво, така че ще ви покажа в някой друг път, в някой друг клип как изглежда навънка Тайланд и в момента в този остров, в който съм, Koh Samui. Макар че аз май съм месен на Koh Tao, така че ще видим. Но да, цяло ще ви покажа някой друг клип, малко как е навънка. И да, отивам да си купа да хапна нещо. И после на масажче. Да, това е храната, която си поръчах, което е спагети с пилешко, зеленчуци и елото. И са ни дали даже и захар, както може да видите. Поради някаква причина тук всичко е за захар, не знам защо. И да, сега ще хапна и после ще да масажират малко, че съм изморен. Айде. Хора, не мога да ви снимам колко е приятно, но е брутално. Сега вече отива към краката, тъкмо да ми помачка пръстите. В момента ми мачка пръстеца, де. И да, брутално е, смисъл, не знам как да го опиша. Гърба бая натискаше с лакти и някакви неща правеше, болеше много. Ма сега отиде до пръстите, точно там къде трябва да отиде. И е брутално. Да, това в момента, за което си платих е за 1 час на цялото тяло с някакво олио. Някакъв такъв традиционен тайски масаж и да, бая натиска. Да, и е супер. Така че, съжалявам, че не мога да ви снимам малко по-добре, но
11 часа и половина е при мене вечерта и исках да дойда малко се отпусна, преди да легна да спа и тук е тъмно и е легло и целта е да се отпуснеш, така че не мога да снимам много, но да, благодаря, че гледахте клипчето и ще се видим в другото. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите и ако имате някакви неща, които да ми казвате, просто ги напишете в коментарите. Ако ви е харесало, абонирайте се, дайте палец нагоре и ще се видим в другото клипче. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим пак. Айде, чао, чао!